Най-големият обект, строен някога от човека, не е Бурдж Халифа в Дубай, нито завода на Боинг в САЩ. Дори не е язовира Триклисури в Китай. Въпреки че тия мегаструктури са огромни, има едно нещо, което е десетки пъти по-огромно от тях. Строен в продължение на няколко хиляди години, с дължина от 21 000 км. Напълно достатъчно да го увием 4 пъти около Луната. И с тежест достатъчна, за да забави въртението на Земята. Това е обект, който никога няма да бъде победен в размерите си и никога няма да има аналог. Дори арабите да построят своя град Линия, пак няма да е достатъчно голямо съоръжение. Защото именно тук говорим за Великата китайска стена. Най-голямото инженерно чудо, строено някога през цялата история на човечеството. Обект, чието строеж е започнал през 800-та година преди Христа и завършва чак през 1633 година, което са общо около 2400 години непрестанен строеж. Строеж, който е преминал през 4 различни династии и 200 различни монарха. Били са нужни десетки милиони работници през годините, като много от тях дори не са оцелели. А освен че стената е дълга 21 000 км, тя има и огромна тежест, която е повече от целия град Ню Йорк. Тази мегаструктура, освен че е служила като защита, е имала и функцията да служи като град вътре в стената. Вътре са живеели хиляди хора в продължение на хиляди години. Тъй като стената, освен че е дълга, тя има и широчина. На места стига до цели 20 метра широчина, което е позволявало построяването на цели градове вътре в стената. Там са живеели цели семейства, работници, войници, както и лидерите им. Имало е апартаменти, стаи за хранене, стаи за спане, както и километрични коридори пълни с оръжие. Но най-логичният въпрос, който можем да си зададем тук е как и защо изобщо са я построили тая стена? Как една примитивна цивилизация преди 3000 години решава да построи 21 000 км дълга стена? Как успява да го направи? Как успява да премести 500 кг камъни от 1000 км? И то само с помощта на магарета. Как са мъкнали многотонни камъни нагоре по баирищата и са ги качвали отгоре на стената? И тук идва въпроса, изобщо китайците ли са построили тая стена? Изобщо хора ли са построили тая стена? Има множество теории, че всъщност стената не е построена от китайците, а е само заварена и използвана от тях. Китайците са я открили, използвали са я за защита, направили са цивилизацията си около тази стена, а създаването на самата стена можем да присъдим на някоя цивилизация с багери, кранове и технология. Друга теория е за дългата мисъл. Китайците са много мъдър, търпелив и спокоен народ. Те не бързат за никъде и придвижват плановете си за хиляди години напред. Това сме го виждали и в много други случаи. Имали са търпението да чакат 2400 години, докато са били под постоянно нападение, за да могат да изградят стената. Като едно от племената, което постоянно е нападало и е правило набези именно срещу Китай, се казва, че може би са българите. Да, точно така, има теория, че ние, българите, преди 2400 години сме били едни от най-големите врагове на Китай. И едва ли не, че те са построили стената заради нас. Но теорията тук се пропуква, защото по този начин не обясняваме как физически, чисто технологично са успели да преместят тия камъни и да построят тая стена. Те хубаво имат търпение, но само с търпение не става, трябва кранове и багери. А те са разполагали само с магарета. А една още по-дълбока теория твърди, че Китай е воювала с свръхестествени създания. Създания не от този свят. Но едно от тия създания дало знание и технология на Китай, за да могат да построят тази стена и да могат да се пазят. Но истината ще си остане някъде там в историята. На вас, коя от теориите за построяването на Великата китайска стена ви се харесва най-много и в какво вярвате вие? Пишете ми в коментарите. А ако ви харесват такива клипове, харесайте клипа, абонирайте се за канала и изпратете на приятели.